Ce mai apără squat, să o bracă-n sigurtă. Oh, hai până ne fiți să fiți să fiți. Asta hântărvic. Plus o să jurați de cac gubim. Brat, stă-mă. Epa, are povărzul, povărzul, băi. Pompă părvă răjie, nu e ușă. Slim. Да, поставим вече, что ты играл в Weekend League. Ему что будет с режимом? Семка! Кош я земля? Вот дешит. Ой, там табули. О, 59 глава с лифтом, мудрик. Вау! Кога аз докато мигнат имаш макс по тичко? Аз докато бърна... А, има това. Къде бе? Пред теб. А, добро. Лап. О, пред нас, да. Аз куча. А, бомба. Дай визера си. То още ли има, бе? Абе, ти гляко ще пасува. Аз ще се посреде SMG-то. Браво, това го нокнаха. Ара, бе. Кво? Ара, бе. Те то го убиха. Кебана, кебана. Дух, че то е. Да, вземем дух, че те и си ходим. Има патка на дървото, бе! Не ми крещи, бе, няма време за патка, бе. Има хора на много квест, май. Аз искам да отидем и там до... Опа, май. А, някой снайпва. Не, аз бежи. Той стик стюга, бога, бога. Има саплай дроп, някъде беше пан. Той е с балончета. Оу, ти си балончета. Балонче, не моето тромбон. Те са нещо си хил. О, те са налият тука, те са на планата 266. А, ей, гиби. А, суа, да, бе. Те да не срещнаха при нас сега уния, бе. Да, да, аре. То види са снайпери, да. Изпих го, то ми взеха ми 20. Ами тука. Е, тука мапа, бе. Те къде е, бе? На саут или на уест? Ние сме на ръба на зоната тъкно. А, добре. Ех, майко. Кибана, колко патрон за помпа имаш? 5, моля 2. Е, чига да е! Не трябва. Ако се оплакваш, бе! Благодаря, но не нямаш толкова. Долу ли има някой? Някой стори, май. Ааа, виж къде е! Ааа! Гърбита! С ракета гърби! Нокнах го и го убих даже. Ааа, ракета на RPG! RPG... RPG си взех. Това пара ще ще да изгърби с ракета, бе. Ще кажа много благодаря. Имам 108 патрона за снайпер. Няма полза. О, има и това много стоя, брат. Имам много. Чай, те кайфа ли хантинга? А това ще цъкам с ракета, но то с хантик аз не мога. Чай, ще за малко да не съм убия. Дай се за мен, човек. Пат, какво? Мастер Едитър. Ок.
окей, аз имам бъде материал. А, пред нас има хора. Вали RPG-то. Да го наблюдаме този RPG. Не, не, не. Фу! Айде! Не! Загради го. Кебана прикривани. Кебана. Фак, ги ще снапнах ли те? Дай му бъднежда. Ето. А какво правиш от тези, те са бандажни? Споко бе. Те идват ли ни? А не, дай фоля на ракета. Слагай, не, дай метна ли една ракета, две. Дай, дай, дай! Вие го оставих. А, тъпа, а, малеле. А, какво? А, отзад! Аз си метам една ракета. Оле, то ховец тука. Оле, не се! Оле, мана, то му губи. Внимайте, че уния там... Там дропа. Е, то тък така не успях да се науча да го вкарам. Аз го мога. Те идват към нас. Хей, ги на по-крила съм тази къща. Пет човека. Три, две са май. Дайте към... Моле! Оле, не. Дайте ли сме? Моле, не! Извинявай, че те затъжи малко. Не само три ракети. Чакай да имаш гърбът. Я го убих. Арон, че това два победа направихме сега. Айде. Бай, гората игра вече това.